Знаете ли какво е цесия? Днес, отново в рамките на 30 секунди, ще опитаме да обясним този юридически термин. Пускаме времето. Цесия представлява договор за прехвърляне на вземане чрез встъпване в правата на неудовлетворения кредитор. Да, може да звучи сложно, но ще го разберете лесно посредством ето тази схема. Представете си, че вие сте дали 100 лева на Гошо и поради някаква причина не може да си ги съберете. Сключвате договор за цесия с Иван, като цедирате своето вземане от Гошо на Иван, така Иван става новия кредитор, а тези 100 лева Гошо следва да върне не на вас, а на Иван. Това може да стане без изричното съгласие на Гошо в качеството му на длъжник, а е достатъчно единствено неговото уведомление. Да, 30 секунди не са достатъчно, за да покрием дори основните аспекти от договора за цесия. Но ако ви е интересно и искате да научите повече, коментирайте това видео и ни последвайте.